penso valesse quello. Сашо, имаш крака, моето момче. Не го допускай с предния крак. Какво чакаш? Няма да ги спираш. И с повече удари тръгна. Так, сам няма. Мам, сърцете, няма го оставиш. Тръгваш. Поближе. Не го оставя с крайните. Чуде? Чуеш поп в него веднага. В него е чудер. Мам, в него. Ето, може ли спираш. Със заден крак. Ти го оставаш на отстояние, си го задържи едва. Как да те отразпояние? Давай! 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 Давай!